Чуждиците навлизат все повече в речитания. Основно те идват от английския език, свързани са предимно с технологиите и социалните мрежи и често нямат съответствие на български. Защо в публичната реч у нас има все по-голям стремеж за използване на чужди думи, ще разберем сега от езиковеда от Софийския университет, доцент Владислав Миланов. Добро утро, доцент Миланов. Добро утро на вас. Кажете ни и на вашите зрители. Сега, дали всъщност чуждиците още повече обогатяват нашия език или по-скоро го усложняват с тяхното използване? Всички знаем, че един от начините да се обогатява един език, един от пътищата за обогатяване на един език е и през навлизане на чужди думи, когато обаче за тези думи има съответствие в езика, е най-добре е да бъдат употребени родните думи. Така всъщност обект на анализа, който ние правим най-вече върху публичната реч повече от 20 години с мои колеги от катедрата по български език, с студенти по българска филология, е свързан с неуместните употреби. Много ми се иска да кажем на вашите зрители, че в нито една държава не е така добър знак, ако езиковедите непрекъснато критикуват политиците, било за речевата агресия, било за употребата на чуждите думи. Но когато усетим, че има тенденции, които са притеснителни и които показват, че през публичната реч като модел на подражание, като реч, която влиза в всеки български дом, като реч, която задава модели на общуване, ние вземаме отношение и тогава казваме, че тези употреби са неуместни и не представят в добра светлина тези, които говорят по този начин. Добре, доцент Миланов, но на какво се дължи този голям стремеж много хора да използват чуждици в речта си, че дори виждаме публични личности и от политиците го виждаме? За мен първият проблем е свързан с така наречената езикова култура, която е част от общата култура на всеки човек. Един човек с висока езикова култура знае, че да изучаваш чужд език, за да разпознаваш една култура в оригинал, е богатство. Но да познаваш родния си език е най-голямото богатство. Да общуваш с изразните средства на родния си език уместно, така че да достигаш до хората, като не само ги информираш, но им въздействаш, е най-голямото предимство на тези, които общуват публично. Така че първият голям проблем за мен се корени в това какво отношение имаме към езика си. За съжаление, през последните години, може би както всичко останало в България лесно може да бъде предадено, така и езиковата култура беше предадена. Високата езикова култура беше предадена. Лесно свикнахме да общуваме разговорно, когато от нас се изисква официалното общуване. Лесно преминаваме на ти. Лесно използваме чуждиците, когато имаме хубави български съответствия. По-лесно ни е да обидим събеседника, отколкото да се вслушаме в неговата реч и със силата на аргументите, с дълбочината на мисълта, със силата на думите да го убедим в собствената си хипотеза. От тук нататък вече има много други фактори, които отговарят на вашия въпрос. Подражателството, езиковата мода, желанието, ако употребиш някоя чужда дума, можеш да изглеждаш по-престижно, по-авторитетно в очите на събеседника си. Но както многократно сме имали повод да отбележим и с моите студенти, това е всъщност псевдоначетеност. Това говори за слаба речева култура и в крайна сметка за така неуважение към родния език. Нека тази реч я ограничаваме, нека се опитваме да говорим с онези думи, които предават духа на българското. Доцент Миланов, преди малко споменахте за силата на думите. Сега знаете, предстоят ни предсрочни парламентарни избори, предстои кампания, политиците отново трябва да се обърнат към своите избиратели. Как трябва да подходят те към тях? Какви трябва да бъдат изразните средства? Посланията, които изпращат те към своите избиратели, начина по който им говорят, за да могат да бъдат разбрани от тях? Много ми се иска на първо място политиците да разберат, че
речта не може да бъде нещо, което другите им вменяват и че през заучени фрази и изречения можеш да достигнеш до хората. Първото най-важно условие е речта да бъде наистина реч, която произлиза от човек и така облича неговата богата мисъл, облича неговите идеи, неговите послания до избирателите. Ако това бъде направено, най-успешната крачка е направена, защото на първо място политика трябва да бъде изключително искрен, да бъде изключително почтен през думите си. От тук нататък вече е много важно умението, когато си сред избирателите, да превключваш кода, за да се доближаваш до тях. Много е важно, когато говориш по един въпрос, да достигнеш до онази дълбочина в разговора, която изчерпва проблематиката, а не да прескачаш от тема на тема или да кръжиш около отговорите, за да се харесаш на някого, за да се скриеш зад клишето, което понякога е много удобна формула за политиците. Нека да бъдат до себе си, нека през думите да изразяват богата мисъл, нека да използват повече образност, повече жива реч, с която да достигат до хората. Нека аргументите им да бъдат силни и да бъдат подплатени с силата на изразните средства. Демонстрация на какво е, когато политиците се държат така, дори виждаме и по-дистанцирано от своите избиратели и говорят на един така по-сложен език за тях. Те остават неразбрани сред своите избиратели. Какво демонстрират с това, когато им говорят така, че сякаш говорят на своите опоненти? Демонстрират неумение да използват богатството на език. Демонстрират неумение да съобразяват речевите употреби с ситуацията, в която говорят. Защото това да говориш сложно е прекрасно, но то изисква друга обстановка, друг контекст, друга аудитория, тема, най-вероятно. Друга аудитория, точно така. Докато много често политиците трябва да решават ежедневни проблеми на хората. И в този смисъл езикът им трябва да бъде много ясен, много точен и да достига до тези хора, като, както казах, е добре, освен да ги информира, убедително, да не създава усещането, че това е една реч, в която има толкова много думи, понякога граматически вярно подредени, понякога така с съдържателност, но много често след тази реч хората си казват какво точно ни казаха, как отговориха. Или какво на ново ни казаха. Май чухме нещо от това вече, което сме чували. Добре заучените точно фрази, така казват хората. Доцент Миланов, като си говорихме за използването на чуждиците в нашия език, познаваме ли техните съответствия, така че да можем до някаква степен до минимум да ограничим използването на чуждиците, само тогава, когато е най-наложително и най-необходимо? Разбира се, че ги познаваме. Все пак ние общо и живеем в едно общество, в което всеки ден следим и новите така реалии, които навлизат, и думите, които навлизат. Дайте да дадем сега някакви примери сега за най-използваните чуждици в нашия език и съответно техните съответствия. За най-използваните класация не сме правили, но коментирахме, например, в петък с моите студенти, защо толкова често използват думата мониторинг българските политици, след като тя има съвсем специализирано значение. Тази дума, освен това, има много хубаво българско съответствие и в случаите, в които те говорят за мониторинг, най-често наистина става дума за наблюдение върху определен процес, така че няма нужда тази дума да бъде употребявана. Ще ви дам и един много стар пример, също го коментирахме в петък с моите студенти, когато вместо наречието точно се използваше екзактно. Защо екзактно? След като ние си имаме думата точно и тази дума наистина точно може да изразява значението, с което се използва.
Добре, това са една част от, от думите, които може би най-често използват и нашите политици. До каква степен обаче, доцент Миланов, социалните мрежи играят роля и повлияват в използването на чуждиците? Голяма роля имат социалните мрежи, защото те са част от ежедневието и човек прекарва голяма част от времето си в тях. Тук вече въпросът е до каква степен социалните мрежи, в които понякога се общува много по-бързо, много по-съкратено, до каква степен ще използваме изразните средства от социалните мрежи и ще ги пренесем с уместната им употреба в реалната публична реч. Това, което ми прави впечатление, тъй като отиваме към финала на нашия разговор, е, че все повече в нашата публична реч се използват и различни мъдри мисли, цитати, сентенции. Това признак за какво е? Понякога, когато един оратор ги използва умело, е признак за висока култура, белег за висока култура. Много често обаче наблюдаваме случаи, при които за тези сентенции политиците се опитват да се скрият и се опитват да, така да използват една реч, която е чужда за мисленето им, за общата им култура. Но те смятат, че стои добре, смятат, че през нея речта им е по-убедителна. И така ги издига в очите на тези, които ги слушат. Но когато са неуместно употребени, тук отново стигаме до това уместно и неуместно употребено. Да, хората да знаят кога и по какъв начин, как трябва да говорят на хората, с които когато общуват. Когато се вписват добре в речта, когато допълват образно тази реч, когато са част от едно богато мислене, а не стоят като едни пришити мисли. И знаете ли, понеже ние като общество сме много чувствителни към проблемите на езика, българинът винаги долавя кога има изкуствен елемент. Българинът се научи да разпознава онези политици, които изкуствено използват такива сентенции, за да изглеждат по-авторитетно, включват чужди думи, за да ни заблудят, че така речта им е по-богата. Да, изглежда все повече, обръщаме внимание на това и ставаме все по-чувствителни като общество. Да. За това благодаря ви и за, така, за съветите, които дадохте на нашите политици, да се надяваме, че ще се вслушат в тях за предстоящата им предизборна кампания. Благодаря, доцент Миланов, за този разговор.